мили брати и сестри, творци на какво? Ето сега ще ви покажа, в Кърджали сме, на път към Зеолита. Това е шлака от пещите едно време, което стои така, никой не я ползва, за нищо не може да се ползва. Показвам ви само едно творчество, което е резултат от човешката дейност. Сега ще се отида малко да видите в какви огромни количества са това нещо. И най-вероятно вътре има и метал, който може да се извади. Показвам ви го, да имате представа за обемите. И това нещо навсякъде, където има олеарни големи комбинати, има такива огромни находища с неща, които представляват едно замърсяване на природата. И разбира се, ще търся някакъв начин, с който ние евентуално, това е далече, но да ги използвам за нещо, с което да намаля отпадъците, които сме изхвърлили в дейността си, и да ги превърнем в някакви изделия. Мислете, защото природата е нашата майка, природата е тази, която е дала нашите тела, природата е този, в момента ни убива, защото ние не разбираме природата, не уважаваме, замърсяваме, а това трябва да престане. Излъчвам ви това клипче само с надеждата, че някой някъде ще престане да твори буклуци, отпадъци и отходи и да превръща природните суровини в нещо, което се нарича грозен отпадък, тъмен, черен отпадък. Ден, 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 ден благословен! Ето ви слънцето на Кърджали. Ние пътуваме да подариме там в комбината, където произведат зеолита. Тон и половина ще го платим днеска и утре, други ден, той ще бъде в София, където ще се разпространява безсребърно, заедно и по-отделно с книгите на учителя Петър Дунав, с книгата за преподобна Стойна и другите книги, една от които е Какво лекарите не ви казват за ваксините, в която може да разберете защо не трябва да допускате да вакцинират вас и децата ви. Светъл ден, ден, ден!